Здравейте хора! Днеска снимам с нагата протка. Чакай, аз снимам стая. И днеска снимаме на Build Battle. Да, аз вече го казах. Да, той е защото почне да снима преди мене, защото съм тъп и не си отворих бандикамът. Да, като е най-умния на света. Да, така си е. Чакай сега, не знам как ще направя моята стая по това, защото моята стая единият цвят е, едната стена е бял, а другата е жълта. В смисъл, да, тема е такава. Мисля, че направи. И хора, NagaProtsBG, ако не го познавате, той е още нов. Канал му е NagaProtsBG, нормално. Искам да го напишеш в описанието, моля. Да, човек. Ако искаш да ти напишеш скайпа, е моя скайп. Това, аз ще го запиша скайп. Нали аз така Не зарезахте. Ти тук що идваш? Кой да ти кажа? Да, интересно. Да, това е Венци Ханджийски, който мисля, че няма да снима в момента, а само ще играе с нас. Да, ние снимаме да си знаеш, тук що идваш. На мен не ми се снима, ще снимам някой друг път. В смисъл, на мен клиповете ми се качват 50 минути на час. На тебе, Гоша, колко средно време ти се качват клиповете? На мене... На мен 20 минути, човек. На мен е за 30 минути. Моето за 200. О, хора! Чакайте. Ако... Как гледам си стаята? Това как е поглед? Не знам, двете стени са ми жълти. Човек, аз си измислям стая, не си правя моята си стая. А ако искате да не знаете стаята... Защото смисъл... Не, аз вече започвам да измислям, човек. Времето изтича. Значи вратата е тук. Тук е така. Че е бързо, че аз само стените ще направиш, ще изложа. О, хора, ще ми... Да, Роси! Честита баба Марта! Верно. На вас колко честита баба Марта и на вас. Роси, честита баба Марта! Да, аз забравих, човек. И аз И така. NagaProtsBG, не е Роси, все пак. Да, къв Роси, бе. Ти си Гошо си много тъп, бе. Той чито пауз, бе, умен. И аз така да му върна. Нарочно. Гоше, колко Build Battle ще направим? 2? Сигурно. 4 минути, на къв е? 4 плюс 4 и 8. Не, 5 плюс 5. Защо вече сървърите не са ги направили за 1.9, там вече излезна нова версия и още си е за 1.8.8. Аз играта е такава. Не знам. Чакай сега, ще мисля нека скапа на лампа. Къде е тази лампа? Чакай, че си трябва времето. Сега без ти да време, трябва ми редстон. Сериозно? Кобе? Нищо. Ironcraft е спрян. Сериозно? Да, сериозно. Сигурно ще... Не. Какво? The server is full. What? Как е пълен, бе? То дори не ми е изписал колко играчи има. Крайте това сервер. Айде да виева майка тая на вас, бе. Тихо е, псувач! Дразни просто. Може да ви се чува малко гадно NagaProtsBG, защото ми е бъгнат интернета. Скоро ще ме сменяват рутера. Иначе, аз мога да се чува малко зле от себе си като снимам, защото баща ми е решил да качва един клип. Да качва. Гледай, майко, аз съм го заминал. Да качва нека филм. И за той... разбрахте ме за какво. Човек, кога? Човек, аз няма какво да направя, ще може един крафтинг тейбъл тук. Това е само в Ironcraft, ако махнат всичко бата, което има, защото аз имам сумата и честове е ужас. Ще стане ужас, ама я правя ужас. Поне Soulplex, дали. Team Skylance готов ли е вече? Или още не? 50 години се бъде. Човек, почваме. Ето го моя. Човек, щом са говорили за събота и неделя, значи ще е тази събота и неделя. Просто харесва ли ти? NagaProtsBG харесва ли ти?
Не, това е пълно просотия. Да, човек! Таван няма. Ми таван няма. Ти какво искаш да има? Пулп. Дай му на този пулп, защото това не е стая. Това е какво сега? Това са някакви бобчета. За Това толкова са много... някакви бобчета. Той човек за толкова много време да я направи... Това ми харесва. О, това е епик. Това е епик. Аз дам окей, защото окей. Защото няма таван като твой. Аз ще подам гуд. Аз ще дам окей. И защото човек, това е няма много таван. хубаво иначе. Какво е това? Разбрах. Той е направил все едно това цялото е... Да, сетих се. Ще му дам много гуд, защото идеята е добра. И не живее на това какво. Той Той кой? няма таван. Ще няма таван. Еми, какво искаш? Искам да ви кажа нещо. Искам да кажа това свързано с всички, които въобще ако гледат този клип, да знаят, че скоро ще сме с премиум и няма да снимаме само в тя сървъри, ще снимаме в по-известните сървъри. Да. Awesome. Това ще е скоро. Мата, знаеш колко е яко обаче този стол? Виж го горе какъв е як. Лоси, аз го правя awesome. Аз да, така. Ей, това е good. Гласувайте всеки един за волт и печелите волт точки. Не, това е добре. Само нотко, защото все пак добре го е. Аз му дам good, човек. Това, моята 24 часа волтър за 2 волта. Мъни. Човек, откъде се влиза? Това е... 0,10. Има код, Леле. Еми, айде ще ти дам... Фекшън Не, беше човек, в... не можа да ти дам. Не, фекшън е тук. Човек, това е супер готино, дам ок. Ще да видя дали на фекшън. Роси, аз ще видя на фекшън дали са го правили. Добре, знаеш го прави път. Нето БГ. Не, това не е стая. Не, това не е стая. Човек, като влезнах в фекшън, някой е слагал някакви стълби отгоре на тавана на къщата ни. В фекшън. Ти по откъде разбрах? Нали съм в фекшън? Ви сега да Роси, какво това е легло? Това е за бебе. Даже няма и за бебе. Аз ще я наспална. Значи аз имам 1 милион и 400 хиляди. Добре, имам доста пари. В момента не говорим за... Добре, ма чакай малко. Сапа тук е пълно с кучета. Роси, това е къща. Това не е... Това е къща. Not good. Сапа и кучета има... Но това е тавана, не го завърши. Да. Аз съм Да. 11. Аз съм 10-ти. Да, бате, още с... Къде се справих? Мали, бате, още не хора, спрете, бе. това беше за този Колко време ни клип. остава, човек? Колко време ни остава? Или ще направим още една игра? Не, няма да можем. И хора, това е за този клип. Ще направи още един, Това ще да е за знаете. клип онлайн. Да, окей, айде, Това чао. беше един кратък билд батъл, мисля, че всичките ще са по един. Защото и двамата не се занимаваме да скъсяваме, да ги режем клиповете и така нататък. По-нататък ще свикнем и това вече има по-хубави клипове, нали? Да. И за това ще е за клипа. Надявам се да ви хареса. Ако е така, може да струшите лайк бутона, за чито се отнася същото. Да. Аз бях най-напред бега тук. С мен беше Джито. Забравих му името вече. До следващия път. Аре!